Архитектурно-етнографският комплекс Етара се намира в покрайнините на Габрово. Това е музей на открито, чиято цел е да покаже архитектурата и битът на Габрово и региона през втората половина на 18 и началото на 19 век. Комплексът е създаден през 1964 година. В него има 50 обекта, къщи с занайчийски работилници, водни съоръжения и други сгради. Тук се намира единствената в България колекция от съоръжения за движване с вода. Има 16 къщи, точни копия на сгради, съществували в миналото в Габрово и региона. Могат да се видят и много занаяти, които вече са на изчезване. Сливите са традиционен плод за Габровско. Тяхното сушение и изкуство. Сушението за сливи е изградено през 2009 година, като прототип е съществуващ в село Горно Радковци, Тревненско. Съществен момент при сушението на сливите е опушването, защото пушекът ги консервира и те могат да издържат до 10 години. Пушилото в комплекса е точно копие на съществуващото в село Раймушковци, Тетевенско. Тепавицата се извършва в последната обработка на текстила. Той се бие с дървени чукове, тежащи по около 200 кг и задвижвани от вода. Целта е да се степа самия плат и да стане по-здрав при употреба. Воденицата Караджейка е най-старият действащ обект в комплекса. Тя е построена около 1780 година. При смилането на зърното не се отделя трици и затова брашното има по-тъмен цвят. Оттам произлиза и името на воденицата Караджейка.
Във валяницата се валят вълнени тъкани. При това те омекват и получават мъхеста повърхност. Валянето трае между 5 и 10 часа. От 30-те години на 19 век те се използват и за пране на постилки и завивки. Часовниковата кула в Етара е копия на кулата от град Дряново. Селскостопански инструменти от Гаворовско. Тук виждаме два вида сърпове и паламарка. Паламарката е дървена ръкавица за предпазване на ръката при жътва. Това е веялка, която служи за почистване на зърното от плявата. Тук виждаме класическият селскостопански инструмент рало. Той служи за поплиткалъра и за засяване. Това е неизменната вила за събиране на сено и на слама, а до нея е диканата, инструмент с кремъци, който е за отделяне на зърното от фасонето. Този инструмент е хромел. Това е ръчно задвижван камък, който се търка върху друг камък и между тях се подава зърното. Прибор за мелене на зърна и получаване на брашно. Това е грапа, инструмент, който служи за подравняване на почвата след сеюба и за заравяне на висятото зърно. Различни видове каруци и шейни за превоз на хора, за превоз на младоженци, за използване за селскостопански нужди и за различни цели, за които е било необходимо. Подбрани и съхранени от различни села в Габровския регион. Още от 18 век Габрово има подчертан градски характер. Населението е чисто българско и затова няма чужди архитектурни стилове. Габровската къща е красива и удобна. Всичко подсказва за доброто икономическо състояние и високото самочувствие на собственика. Всяковата къща е построена за габровския търговец Петър Сака през 1850 година. Тя е била близо до Баев мост.
Възстановен е в парка Етерот през 1970 година. Табахана, това са работилници за обработка на суровите кожи. Използват се различни растителни материали за тая цел. Водата намира основно приложение при плетенето на гайтани. Това започва още в първата половина на 19 век, когато се появява първата българска машина за тази цел – чарка. След оплетенето на гайтаните, следва тяхното багрене. Производството на гайтани в България продължава до 1947 година. Воденицата до Лапкине се различава от караджейката по водното колело. Водното колело е с така наречения долап, който се напълва с вода и го върти.
В бичкиджийницата става разбичване на дъски и на гради. Тук режещия инструмент се движи също с вода.